Здравейте! Аз съм Стоян Борисов от Home Help Holistic School и в това видео ще ви покажа как да направите поръчка на най-новата ни книга "Аутизмът отвъд пределите на отчаянието". Първото нещо, което трябва да направите, е да отидете на следният адрес: homehelp.eu/книги. Така ще отворите нашата онлайн книжарница. Следващото, което трябва да направим, е да изберем от менюто "Книги" и да намерим желаната от нас книга. Скролираме надолу и виждаме заглавието, което ни интересува. Натискаме на бутона "Поръчай", след което се връщаме най-горе в страницата и виждаме, че книгата вече е добавена в нашата количка. Ето. Натискаме върху текста "Един продукт", съответно с цената, и сме препратени към страницата, която ни показва какви продукти има в нашата количка. Виждаме, че това е книгата, която ни интересува, а именно "Аутизмът отвъд пределите на отчаянието". Следващото, което правим, е да следваме стъпките, които се изискват от нас. Натискаме на бутона "Следващо". На тази страница трябва или да влезем с нашият профил, или да си направим нова регистрация. Аз вече имам профил, затова ще го използвам. Влизам в него. Вече сме на трета стъпка и потвърждаваме адресът, на който бихме желали да ни бъде изпратена книгата. Аз вече съм го избрал. Натискам бутона "Напред". Трябва да си изберем начин на доставка, съответно ние работим с куриерска фирма Speedy и просто натискаме бутона "Напред". Последната стъпка е заплащането на избраният от нас продукт. В случая ще изберем наложен платеж и ще очакваме своята книга да бъде изпратена веднага, когато излезе от печат. Това е всичко. Единственото, което остана, е да потвърдим нашата поръчка чрез този бутон. Готово! Вашата поръчка вече е изпратена при нас. Благодаря ви за вниманието.